дългата пауза, която направих в своя живот с пеенето, не бях сигурна, че такъв тип формати са моето място. Но още след първия кастинг на X Factor усетих, че искам да бъда тук, искам да продължа да пея и мисля, че тук ми е мястото. But sometimes it hurts you instead. Sometimes it lasts in love. But sometimes it hurts instead.